Здравейте! За Левски си говорим винаги през февруари и винаги през юли. През останалата част от годината, сякаш паметта за него малко по малко започва да изчезва. Този епизод на кратки истории обаче променя тази тенденция, като в следващите минути съм решила да ви разкажа за един прелюбопитен аспект от живота и делото на апостола. Обикновено не свързваме дейността на Левски с Македония. Центърът на неговата мрежа от комитети се намира в Северна България, а по време на своите обиколки тя се спуска на юг към Пловдив, Сопот, Троян и Казанлък. Според някой, Левски не е имал каквито и да е контакти и планове, свързани с Македония. Македонистите пък стигат още по-далеч, като казват, че това е доказателство за отсъствието на какъвто и да е български елемент на територията на днешна република Северна Македония. Още в началото Левски предвижда създаването на комитети в Македония. В едно от писмата му до Любен Каравелов той казва, че трябва да бъдем свободни с пълна свобода в земята ни, там дето живее българинът в България, Тракия и Македония, което говори достатъчно за това, което дякона е мислил по въпрос. В друго свое писмо той предвижда осъществяването на обиколка из Македония, която обаче трябва да бъде отложена за друго време. Причините за това са отдалечеността на Централният комитет, който се намира в Ловеч, както и необходимостта от укрепване на младата комитетска мрежа и нейното разрастване. След общото събрание на БРЦК от 1872 Левски предприема конкретни действия в Македония. Той влиза в контакт с дейци като възрожденеца Константин Робев от Битоля и му споделя плановете си да премине през Щип и Скопие. Това дава основание на мнозина да смятат, че Левски наистина е ходил в Македония. Интересен факт едно. Може би най-прякото доказателство за връзката между Левски и Югозападната българска област са песните, които македонските българи му посвещават. В някои те възхваляват подвизите му, а в други правят директна връзка между него, Гоце Делчев, Даме Гроев и Яне Сандански. Желание за работа в Македония проявява и Димитър Общи, който е един от помощниците на Левски. Дякона обаче не му дава така желаното пълномощно, тъй като го смята за недисциплиниран и необразован, което нямало да се хареса никак на македонските дейци. Затова с тази отговорност е натоварен Софийският революционен комитет по две причини. Едната е географското му местонахождение, а другата, че вече е опитен с македонските дела. Така, например, през 1871 година е създаден революционен комитет във Воден, без той да има непосредствена връзка с БРЦК. Софиянци не разочароват Левски в новата си задача и още през лятото на 1872 е създаден комитет в Мехомия, днешен Разлог. Важната роля на посредник между дейците в София и тези в Македония играе касиерът на Софийския комитет Димитър Ножаров. По професия той е търговец на тютюн, родом от Неврокоп, Македония, което го прави идеалният пълномощник, тъй като му се е налагало да пътува често до родното си място. И точно когато работата потръгва, ВРО е разтресена от разкритията, които Димитър Общи прави при залавянето му от турските власти по повод арабаконашкият обир. Дейците на Софийският комитет, сред които Димитър Ножаров и председателят Христо Ковачев са сред многото арестувани. При създалата си ситуация с приоритет е това да бъде опазена организацията и дейността в Македония няма как да бъде продължена. Интересен факт 2. Свършеното от Левски и ВРО в Македония дава резултат, макар и малък. По време на априлското въстание в югозападната част на България на бунт се вдига село Разловци. Сформирана е чета от около 60 души, която води редица тежки сражения с турците преди да бъде разгромена. Така приключват опитите на Левски и неговите съмишленици да създадат комитетска мрежа в Македония. Това тяхно намерение не може да се оспорва и единствено неблагоприятните условия и липсата на достатъчно ресурси пречат това да се случи. Е, това беше кратката ни история за този четвъртък, която посветихме на един друг аспект от живота и делото на Васил Левски. Надявам се епизодът да ви е харесал, така че докажете ми го, като го лайкнете, коментирате отдолу по нещо хубаво, да съберем малко повече гледания, ако може, и въобще всички тези неща, които ще се покажат около мен. Чао и до скоро!